Добър ден, готови ли сте? Благодаря ви, че сте тук. На изпълнително бюро обсъдихме някои важни въпроси и бихме искали да изразим пред вас позиции. Един от най-важните, да не кажа и най-важния за нас, са растящите цени на ток, парно, газ, вода, а оттам и на цените на всички стоки и услуги. Нямаме грам доверие в решенията на Комисията за енергийно и водно регулиране. Ще ви дам само един пример защо. 25 септември 2018. Иван Иванов. Повишаването на цената на природен газ за битови и бизнес потребители ще бъде с не повече от 8%, а не с 14%. Три дена по-късно, 28 септември, цената на природния газ поскъпва с 14% от 1 октомври. Това е само едно от изказванията и решенията на Комисията за енергийно и водно регулиране. Смятаме, че там 10-15 души комисари, сътрудници, помощници, затворени на тъмно, решават съдбата на милиони, без да отчитат обективните обстоятелства при вземането на тези решения. Имаме следните въпроси. Когато отчитате направени инвестиции, подадени от ВИК дружества, от други фирми, проверявате ли ги на място или просто гледате документи и отчитате по документи? Защото смятаме, че подадените по документи инвестиции не отговарят на реалността. Уж направените инвестиции, например в водопреносната мрежа, не доведоха нито до подобряване на нейното състояние, нито на качеството на услугата, нито на качеството на водата. Имаме към комисарите и сътрудниците, които вземат тези решения, въпроси, които смятаме да зададем в четвъртък на едно извънредно изслушване, което внесохме в парламента, в Комисията по енергетика, на която сме поканили и представители на средния и малкия бизнес, на потребителски организации, каним ви и вас всички, заповядайте, защото смятаме, че е необходима една абсолютно открита и прозрачна процедура да дойдат и да обяснат на какво основание вземат тези решения. Независим орган ли е КЕВР или пък има някакви зависимости от монополисти? Защото с тези решения се пълнят джобовете на монополистите, но се взимат и последните стотинки от джобовете на хората. Уважаеми и управляващи, и независим в кавички КЕВР, с тези решения убивате българската икономика, българското производство, фалирате малък и среден бизнес. Но по-лошото е, че изправяте пред невъзможност българи да използват елементарни услуги. Вие представете ли си 21 век, в европейска България хора да се отказват от услуга топла вода, защото не могат да си я платят. Крайно време е да дойдат и да обясняват, но не на нас, на депутатите, а на българското общество какво правят. Чии интереси обслужват, имат ли зависимости и със сигурност тези зависимости не са от народа, който ги е изпратил там. Подозираме за други. Така че заповядайте в четвъртък по инициатива на БСП, ще има извънредно изслушване по всички тези въпроси в парламента, заедно с бизнес, потребители и уважаемите комисари, които вземат тези решения. На Комисия по енергетика. След обяд в четвъртък. Колеги, заповядайте. Крум. Да. Благодаря ви. Уважаеми представители на медиите, с нощи в навечерието на ски сезона всички бяхме изненадани от поредната извънредна новина. Ски шампионът Марк Жирардели се оказа собственик на дружеството, концесионер на най-големия ни ски курорт. Значи, миналата година по това време също Гинка Върбакова се оказа купувач на ЧЕС. Днес Марк Жирардели купува Юлен. Само може да се питаме какво ще се случи от тук нататък. Може би лятото, концесионирането на Черноморието ще отиде при Майкъл Фелпс. Това е такъв абсурд. Мислим, че подигравката с българските граждани достигна с нощи своя апогей. Настояваме за пълна информация относно собственика на Юлен. Кога го е придобил? Срещу колко пари, какво е отношението му към концесията, към евентуални нарушения по тази концесия, за които се говори. Всичко на масата, защото въпросът е много, много важен. Това, че българската икономика последователно и сигурно минава в ръцете на подставени лица, е факт очевиден за всички с изключение на правителството.
Но има и нещо друго. Български граждани се изправят едни срещу други. Всички помните, съвсем наскоро бяха протестите, където хората от Пиринско настояваха за втори лифт, за да се развива региона им. Други хора протестираха, за да запазят планината. И двете искания са легитимни. И те могат да бъдат съчетани. Напълно възможно е да се осигури едно развитие на туризма ни, в това число зимния, в това число чрез строеж на лифтове, при спазване и опазване на природните ни паркове. Но за това трябва честност от страна на държавата и от страна на концесионерите. Докато истинските контрагенти се крият зад подставени лица и офшорки и държавата се прави, че не го вижда, нито ще имаме лифтове, а скоро няма да имаме и планина. Благодаря ви. И още един въпрос. Днес разгледа изпълнителното бюро на БСП. Създавата се обстановка в страната по повод на пътната инфраструктура и нейното състояние в резултат на последните метеорологични условия. За нас това, което възникна като обстановка по пътищата, няма никакво съмнение, че резултат от ниската степен на организация, която беше призната и от представители на правителството, и от Агенция пътна инфраструктура, лошата степен на координация, отсъствието на техника и, разбира се, лошо проведените търгове за поддръжка на пътната инфраструктура през зимата. Това може би щеше да остане само като илюстрация на най-негативните елементи от политиката на сегашното управление по повод на пътищата в България, ако това не засягаше живота и безопасността на десетки и стотици хиляди граждани, които се озоваха в необичайни за тяхното съществуване пътни условия. Чухме оправданието от Агенция пътна инфраструктура, че при подобни климатични условия се затварят пътищата в Европа и в Съединените щати, но това по никакъв начин не може да даде отговор на въпроса за липсата на техника, на координация, за липсата на ред по време на почистването на пътните участъци, които бяха засегнати, и да напомним на правителството, че българските граждани не се движат само по магистралите. Българските общини живеят и съществуват в условията на зимата, където често пътищата са свързани с доставка на жизненно необходими стоки и услуги на населението, между селските пътища, втора, трета, четвърта категория, където картината с почистването е още по-трагична. Така че обръщаме внимание на правителството, на Агенция пътна инфраструктура, на контролните органи да предприемат всичко необходимо, за да се чувстват българските граждани сигурни по пътищата на републиката, а не да ставаме свидетели на преминалите събития. Уважаеми колеги, аз ще ви отнема две минутки. Ще ви занимавам с мутренската държава, в която живееме. Вчера повдигнах въпроса за палежите в село Галиче. В Добрич пък миналата вечер горяха автомобили на свидетели по делото срещу бивш депутат от ГЕРБ, известен като Суджук Гейт. Явно за МВР тая седмица е сирни заговезни. Обаче до тогава трябва да изчакаме, има още 3 месеца. Иска ми се заедно да разтълкуваме посланията от всичко това, което се случва. Как ги приемат обикновените хора? Всеки, който намери смелостта да каже истината срещу управляващите, бива буквално смачкван. Продължавам да вярвам, че за сигурността на българските граждани отговаря МВР. Особено за свидетели и хора с изразени политически позиции. Разбрах вчера от министър Младенов, че за шефа на РПУ Бяла Слатина, цитирам, няма данни, че не си върши работата. По-скоро въпросът ми е, има ли данни, че си върши работата? Защото и господин Младенов, като редови служител на МВР, на времето е оценяван по критерий, който се нарича разкриваемост. Какъв е този критерий за шефа на районното управление? Защото ето днес мога да дам данни, че не си върши работата, защото вместо да е под домашен арест, Ценко Чоков си пие с Авери в някаква кръчма.
има ли нужда от друг сигнал. И благодаря на медиите, които вчера разпространиха снимките на Ценко Чоков за това как той излежава своето наказание под домашен арест. Благодаря. Заповядайте за въпроси. Да, заповядайте. Добър ден, Павлета Давидова, вестник Дума. Вчера стана ясно, че Европейската комисия глобява България със 77 милиона евро, конкретно БЕХ. Днес премиера Бойко Борисов каза, че тази сума е малка. Малко или много са 77 милиона глоба за България и можеше ли това да се избегне по някакъв начин? Въпросът е, може би, по-голям и по-принципен. Тезата, че е било поставено условие или да се приватизира Булгартрансгаз, или да се наложи глоба, се появи публично от правителството след налагането на глобата. Днес ние обсъждахме това и решихме, че наш евродепутат ще зададе въпрос на еврокомисаря по енергетика. Вярно ли е това? Европейската комисия поставила ли на българското правителство условия за приватизация на Булгартрансгаз? Защото от европейска страна, от Европейска комисия, ние такова нещо не сме чували официално и публично да е заявено. Първо искаме да изясним това. Искала ли Европа от нас да си приватизираме мрежата? На второ място. Нашата позиция е ясна и сте я чували и досега, и в парламента. Ние сме против приватизацията на стратегически за страната обекти. Включително и този. В тази връзка отправям към господин Борисов един призив. Така както е решил да не се приватизира Булгартрансгаз, ако наистина това е било условието, нали, слагам го в кавички, ако е решил така за Булгартрансгаз, го призоваваме да последва нашата програма или нашите предложения, всички стратегически за националната сигурност обекти да бъдат забранени за приватизация. Включително и за концесия. Призоваваме го, щом така е загрижен за националната сигурност и за тези обекти, да спре веднага концесията, например, на летище София, което е инфраструктурен обект от значение за националната сигурност. Да помислят върху предложението ни да не се дават на концесии плажовете на България, ЖП инфраструктурата, подземните богатства, като ще го правим така да бъде до край. Защото знаете нашата и програма, и предложение, и във визията за България, какво сме написали. Важните за националната сигурност обекти, не на приватизация и не на 50 годишни концесии, което представлява една скрита приватизация. Това е, ще чакаме официален отговор от Европейската комисия, дали са поставили на българското правителство такова условие. Благодаря. Други въпроси? Мария Папазова, България, Ронейр. Всъщност допълвам въпроса по искане на двама ваши депутати, Жельо Бочев и Таско Арменков. Парламентът прие специално решение по казуса БЕХ, всъщност. Мисля, че преди около година, от днешна гледна точка, грешна ли беше тази стъпка или трябваше ли да се търси конкретно споразумение? Не, не беше. Тя потвърждава, т.е. аз сега потвърждавам това, което колегите направиха тогава. Защото нашата позиция в парламента беше да не се приватизират Булгартрансгаз, конкретно в случая, и българското правителство да защити националния интерес. Ето и сега ви го казваме. Нашата позиция е да не се приватизира, не само това, а да се разшири и върху други обекти от националната сигурност. Така че последователни сме в това отношение. Но искаме официален отговор от Европейската комисия, кога, къде и на кого са поставили условията за приватизация. Добър ден, Беновска, Радио К2. Госпожо Нинова, вземам повод от думите на колежката от вестник Дума да ви попитам за глобата, която налага Европейската комисия. Ще си позволя една корекция. Борисов днес каза, че е малка глобата, защото те са я редуцирали, а не, че е малка изобщо като нетна стойност, но това в скоби. Искам да ви попитам, вие като политик, пък и ръководството на БСП, как оценявате последиците от постъпката на Сашо Дончев да сезира Европейската комисия и да потърси свои, според него, права, след като на времето знаете, че когато Овергаз загуби правото да доставя газ в България заради неизплатени кредити, Борисов подпомогна
Сашо Дончев. Вторият ми въпрос е към господин Добрев. Вие, казвала съм го и друг път, имате потомствено познание по отношение на МВР. Наистина, ако така системно сте решил да коригирате и може би справедливо политиката на МВР, защо от БСП не предоставите вашата концепция на министъра вътрешните работи, ако тя съдържа ценни за българската борба с престъпността, факти и данни. И ако позволите два кратки въпроса извън темите, предстои конгрес на БСП, вероятно поради празниците няма да има национален, няма да има пленум на БСП национален съвет. Един редови член ваш, който притежава или пише в сайта Поглед Инфо, когато вие съдите с господин Добрев, госпожа Нинова, каза, че във визия за България нямало идеологическа част. Аз веднага му предложих и мисля, че като журналист бях права да напише тази част и да я представя, ако тя наистина липсва. Аз не мога да преценя. Той каза, че няма да бъде допуснат да я огласи на никакъв форум на БСП. Това така ли е? И последният въпрос е към вас, госпожо Нинова, понеже казахте, че се слива, колеги, протестите цитирахте, вие казахте преди 7 дни, че Борисов използва сливането, използва работниците за сливането на власт и капитал. Знаете, че камерата на строителите по повод, на което го казахте, възрази, че БСП, казвам го така, по памет, е употребило камерата за свои цели. Може ли да докажете с факти, че ГЕРБ слива власт и капитал и кого употребява от капиталистите и чии работници? Благодаря. Така. Нали не очаквате да коментирам личните отношения между Борисов и Сашо Дончев? Кой на кого какво е давал, обещавал, помагал, кредити и така нататък. Значи отношенията между бизнес и правителство, първо са си тяхна работа, но второ, такива отношения намирисват на нещо друго. Така че, много ви моля, какви са отношенията между Борисов и Сашо Дончев, не е наша работа, нито ще ги коментираме, питайте си ги тях двамата. Какво правят годините? Кой на кого какво е правил през годините и на кого какво дължи? Жалкото ще обаче, ако заради такива отношения пострада националния интерес на България и се стигна до това решение от онзи ден. Това ще е жалкото. Те двамата да се изясняват, ама няма България да носи тежестите на техните взаимоотношения лични. Защото сега тия 77 милиона евро ще ги плаща целият български народ. Защото те двамата нещо си се разправили в годините назад. Политическа оценка на отношение между двама души няма как да ви дам. Давам ви политическата оценка за България. Сега, пленум на Национален съвет. Отдавна проявявате интерес към вътрешнопартийния живот на БСП. Вземете ви, казвам, за седми път прочетете този устав наш. Да видите, че няма да, не може да има конгрес без да има пленум преди това. Така че пленум ще има, независимо от това кой какво ви говори. Тъй като пленума на БСП трябва да приеме документите на конгрес. Иначе не можем да отидем на конгрес. Визия за България няма идеологическа част. Ами да, защото ние имаме идеологическа програма, приета от партията на конгрес. И нямаме намерение да си променяме идеологията. Тя е заложена в наши стратегически документи, приемани от конгреси, преди ние да сме ръководство, ние нямаме намерение да променяме автентичната лява идеология на БСП. Визия за България е стратегия за управление на България, а не за идеологическа основа на Българската социалистическа партия. Който иска обаче да прави предложения и препоръки, да заповяда, на никого не е забранено, ако е член на Национален съвет, на основна партийна организация, където е член, да отиде да си каже мнението, да го даде писмено, ще го обсъждаме и отразяваме. Сега, сливането на властта и бизнеса. Кой кого е употребил? Ами аз мисля, че на всички стана ясно след стачката на строителния бранш онзи ден. И след
необяснимите им действия в този ден на капитал и власт. Може ли да излезеш на стачка срещу опозицията, да идеш при управляващите, да си стиснете ръцете в деня на тази стачка и управляващите с постановление на Министерски съвет да ти отпуснат 1 милиард и нещо за строителство? Извън бюджет, извън решение на парламент, извън всичко. Е, за кой така средномислещ човек и интелигентен, не става ясно за какво става дума. Излизате с камионите срещу БСП и Елена Йончева и опозицията, идвате при нас и се разбираме, стискаме си ръцете, ето ви 1 милиард и нещо извън бюджета да строите магистрали. Какво повече от това да ви... Кой с кого се е съюзил? Те си се показаха лицето онзи ден. Няма нужда ние да ги посочвам. Те ги показаха с заплахата, че няма да допуснат четиримата колеги депутати, подписали сигнала до работа и че им искат оставките. Те сами се разкриха. И създадоха прецедент в българската, а сигурно и в европейската политическа история, ще се поинтересуваме. Мисля, че за пръв път има протест на едрия капитал и на едрия бизнес срещу опозиция за искана проверка, не за друго. За искана прозрачност и проверка. Обективна, при това европейска, по европейски правила. И някакси, като че не продължават да не разбират тези фирми, че това, което правим, е в тяхна полза. Това ще ги освободи от рекета, на който са подложени. Това ще им даде повече възможност да работят при свободна конкуренция. Това ще им остави повече пари за да си плащат заплатите на подизпълнителите и на работниците. Вярвам, че ще го разберат лека по лека, че това, което правим, е в интерес и техен, и на икономиката на България, и на борбата с корупцията. Ние ще продължим с тези усилия. Благодаря ви. Други. Да. Лъчезар Лисицов, флагман. Този въпрос е, да. Понеже имах два въпроса имаше към мене. Моля да ми извини. Уважаема госпожо Беноска, искам да ви уверя, че БСП много активно се готви със своята концепция и за националната сигурност, и за МВР. Включително и днес имахме възможност в изпълнителното бюро повече от половин час да обсъждаме откъде тръгна МВР, докъде стигна и какви промени са необходими за това да върнем силата и самочувствието на МВР, защото в много от случаите тя се явява просто като една скъпо платена охранителна фирма. А функциите на МВР са коренно различни. Всичко това обаче ще стане ясно в нашата визия и управленска програма, която ще имаме честа да представим на Конгреса. Що се отнася до министър Маринов, аз го познавам в различно негово качество през годините и сме имали възможност чисто оперативно да разменяме информация и има случаи, в които така активно сме работили в една посока, особено в места свързани с предизборната обстановка. Далеч по-отзивчив беше, когато не беше министър. Днес вече на неговите плещи тежат други управленски решения. Що се отнася до редовия член, около 11 762 редови члена са изпратили до нашата комисия, която обобщава предложенията по визия за България. Сигурен съм, че и този редови член, ако има някакви предложения, комисията ще ги разгледа, дори ще има към него писмен отговор, кое от нещата приема, кое съвпада и те естествено ще бъдат част от визия за България. И последно, заради големия интерес, който проявявате, може ли аз един въпрос да ви задам? Кога беше последната изпълнителна комисия на ГЕРБ? И какви срокове тя се събира? Превръщаме в диалог. Заповядайте, колега. После двамата се разберете. Последната изпълнителна комисия на ГЕРБ, по памет ви казвам, беше преди около месец. Добре. Заповядайте за въпроси. От флагман. Колко члена на КЕВР има БСП в? Колко члена има? И като сте недоволни, бихте ли ги отзовали? Има ли такъв механизъм? И смятате ли, че протеста на Камерата на строителите беше всъщност една много добра реклама на БСП в случая? Имаме един във водния сектор, Димитър Кочков, и той не участва в вземането на решенията за повишаване на цената на водата. Що се отнася до протеста на Камерата, дали е била реклама за нас ли? Не показа истинското лице на нещата. Показа, че не само на думи сме готови да се борим с
подобни проблеми в българската икономика, в българската държавност, но че сме готови и с действие, че не се страхуваме от това, че можем да носим отговорност. Благодаря. Други въпроси?